Спрете да броите калориите, спрете да ядете здравословни храни, спрете да тренирате толкова интензивно. Книгата Метаболитният план има чудесна новина за вас. Вие сте уникални и заслужавате да знаете какво е подходящо за вас, а то може да е напълно различно от това, което е подходящо за повечето хора. Метаболитният план ще ви помогне да откриете какво върши работа при вас, а също ще ви даде отговор на въпроси като: защо щитовидната жлеза е ключът към отслабването, високия тонус и доброто общо състояние? И как да стимулирате метаболизма си така, че да подпомагате функциите на щитовидната жлеза? Ще откриете също, че повечето сън може да бъде едно от най-ефикасните средства за отслабване. Ще се запознаете с биоиндивидуалния подход към спорта, ще разберете кои упражнения и кой начин на живот са подходящи за организма ви и кои водят до метаболитни нарушения и наднормено тегло. Метаболитният план е книга, която ще ви даде ключът за индивидуалния ви път към отслабването и добрата форма, който може би търсите цял живот.